Ставаме ли свидетели на чистка в МВР? Питаме лидерът на Републиканци за България и бивш вътрешен министър Цветан Цветанов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. На това ли ставаме свидетели с смяната на шефове? Поредната смяна, която се извършва през последните 5-6 години на областни директори, без обаче да има никакви аргументи, нито пък да има съпоставка на резултати, които са постигнати, слабости, които са видяни и какви са мерките, които ще бъдат предприяти. Защото ако има някаква логика за тези рокади и тези смени, аз си задавам въпроса, един от случаите, които бяха най-нашумяли през последните няколко дни, това беше случая в Стара Загора с Дебора и с насилника, който беше направил много прорезни рани. Доколкото разбирам, там няма в бюлетина никаква информация за този инцидент. Не са предприяти никакви действия, защото виждаме, че е могло да бъдат свършени много предварителни мероприятия от органите на реда, за да може действително да бъдат предотвратени подобни случаи и подобни инциденти и тези лица, които са с криминални досиета, да може действително да бъдат информирани прокурорите и прокурорите да пледират в съда. Там виждаме по този случай редици институции не са си свършили работата. Абсолютно, и тук си задаваме въпроса защо министърът на вътрешните работи не сменя този човек. Защото ако погледнем това, което излиза в открити източници, виждаме, че всъщност собственик над голяма част от тези дискотеки в Стара Загора е собственик и в Приморско. Оттам вече си задаваме въпроса, този собственик има ли някаква връзка с бивш кмет на местната власт. Дали по този период 2016-2018 сегашният министър не е бил шеф на районно полицейско управление Приморско. Има много въпросителни, които може би ще излизат във времето. Тук говорим за конфликт на интереси, господин Цветанов, по думите ви. Аз това разбирам. Ами, ако говорим, че тези смени се правят, за да се подобри качеството на работа, ние виждаме какви бяха мерките предприети от страна на прокуратурата. Знаем, че прокурора, който беше в Стара Загора, вече е понижен. Знаем, че и в София също ще бъде понижен прокурора, който беше под делото, което е свързано с Лозен. От случая, така че от тази гледна точка смятам, че има доста недобри аргументи за всичко това, което се предлага в Министерството и мога да кажа, че Министерството на вътрешните работи в момента е овладяно от други нечисти интереси и не очаквайте да има някаква резултатност в това, което виждаме. Аз съм убеден, че случаи като този, който видяхме в Стара Загора, случай, който видяхме в Лозен, това, което се случва в момента и в София с този разчленен труп, който беше открит на няколко места в София. Трябва да ви кажа, че това, което обществото трябва да очаква в предстоящите месеци и година-две, това е да се върнем в нивата на годините на прехода и също така да се върнем в нивата 2008 година, когато поех Министерство на вътрешните работи, имаше 17 отвличания, имаше поръчкови убийства, имаше въоръжени грабежи по магистралите. Години. Това ли ни казвате, господин Цветанов? Като цяло през последните години, за голямо съжаление, с мълчаливото съгласие и бездействието на Министерство на вътрешните работи и може би и на прокуратурата, се оказа, че много от лицата в годините на прехода вече са бизнесмени и от тук нататък вече очаквам и много интересни събития, които ще се случват и на местните избори. Сега ще ни кажете, но преди това за МВР с каква цел се прави тази чистка? Казват, има нечисти Министерство цели. на вътрешните работи в момента и през последните 5-6 години няма никаква резултатност, която да бъде значима на международната сцена и да бъде с обществено одобрение от българските граждани. Защото бихте ли ми казали, имаме ли през последните години съвместни международни операции за трафик на наркотици, за трафик на момичета с цел сексуална експлоатация? Всичко, което се случва в страната ни в момента, най-големият проблем, това са наркотиците за подрастващите. Това ще бъде проблем, който и тук сме го коментирали и във всяко едно студио, което съм отивал, защото никой не обръща внимание на основния проблем, който има пред младите, пред децата ни, и това са наркотиците, и това са липсата на здрава семейна среда, липсата на родителски контрол и, разбира се, безпомощност на институциите, които ни предлагат законодателни мерки, но те са в общи линии като за кръжок по право, отколкото за законодателни промени, които да бъдат устойчиви, да бъдат прогнозируеми и да се знае какви са очакваните резултати. Това ще затрудни ли всъщност работата на МВР, когато говорите за последното законодателство, свързано с 18-годишната Дебора? Говорим за домашното насилие. Ако някой ми обясни как ще бъде документирана интимната връзка, това ще мога действително да го призная, че е голям експерт и ще може да се справи. Най-големият проблем, както с жертвите на домашно насилие, това е идентифициране на жертвите.
За голямо съжаление, абдикацията на институциите в тази тема е огромно. Другото, което е, трябва да се види колко са досъдебните производства по подобни случаи, какъв е техният срок за приключване на последна инстанция в съдебна фаза, защото знаете, че жертвите, ако приемем, че те са подложени на психически, на физически тормоз, това означава, че те нямат способността сами да се защитат. Държавата способна ли е да гарантира тази защита и да осигури необходимото финансиране за тези центрове, които трябва да бъдат изградени. В момента страната ни има само 13 центъра, които обаче не функционират с този си капацитет на толкова много жертви, които има. И тук точно трябва да бъде привлечен неправителствения сектор, защото те са основен партньор в тази дейност и споделянето на жертвите пред неправителствения сектор е много по-голямо, отколкото пред българските институции. Доверието в институциите вече е занижено. То отдавна май е занижено. Пак да ви върна на смяната на областните управители. Всъщност на областните директори, извинявайте. Това свързано ли с записа? Разбира се, че много от нещата, които чухме в записа, има съответното последователно действие с политическите решения, които се взимат. Могат да се направят подобни асоциации, защото не виждаме никакви смислени аргументи. И аз давам пак за пример Стара Загора. Защото ако приемем, че министърът има забележка към дейността на работата, защо не предприе никакви действия за случая в Стара Загора. И директора на Стара Загора все още е директор и продължава да работи. Но виждате в Стамболийски и с Пловдив. Моля? С МВР, господин Цветанов, печелят ли се избори? Въпросът е, че през последните години МВР го превърнаха като част от политическата стратегия, която прилагат политическите формации. И за голямо съжаление МВР вече се превърна в орган, който подпомага определени политически или икономически интереси на местно и на регионално ниво. Точно за това моя призив към всички в предстоящите избори. Вижте какви са хората, които ще ви представляват в Общинския съвет. Вижте кои са кметовете, които ще бъдат издигнати, дали действително имат добра репутация сред обществото, дали не са хора, които се занимават с криминална дейност. Защото днес четох в една от публикациите в един местен вестник в Сливен, там се говори, че по всяка вероятност, може би в част от листите ще има сводници, ще има лихвари, което означава, че всъщност проверена ли е тази информация или някъде по медиите прочетохте, защото звучи страшно? Ако прочетох в регионални медии в Сливен и това всъщност е доста въпросително, което би могло да си зададе всеки един, който отива на изборен процес. Другото, което е преди 2 дни, имаше един инцидент в Сливен. Едно заведение беше запалено. Това заведение години наред не е работило, обаче ако погледнем кой стои отзад като собственост и като погледнем кои са другите, които имат конкурентен бизнес, си задаваме въпроса, не се ли връщаме точно в тези времена, за които казах преди малко и това, което вие казахте за мутренските времена. И казвате, това се случва. Това се случва и това ще бъде част от ежедневието. И виждате, че законодателството, което ни се предлага, което се променя максимално бързо, то е не на база логика, правна, не на база обсъждане, а на база проблем и страх от гражданското общество за тази вълна, която се създава. Когато станахте вътрешен министър, правихте ли такива смени на директори? Направих подобни смени, защото много често ви обвиняват, аз затова ви задавам този въпрос. Когато станах министър на вътрешните работи, имаше 17 отвличания. Имаше въоръжени грабежи, имаше поръчкови убийства. От Европол ми казаха, че има 3 служители, които по всяка вероятност изтича информация по значими операции, които са с международно значение. И когато видях, че няма никаква резултатност и няма никакви данни за противодействие и превенция на място, разбира се, че предприех действия за кадрови промени, но промените бяха направени 2009 година. Има един министър, който направи аналогия с моите кадрови решения във връзка с местните избори, но местните избори бяха 2011 година, а 2009 година в рамките на 3 месеца с тази кадрова обезпеченост и с тези организационни мерки, които бяха предприяти, групата за отвличания бяха задържани, бяха осъдени, килърите по поръчковите убийства с 3 доживотни присъди и останалите получиха много високи присъди, което означава, че ние получихме и международна подкрепа, но обществото вярваше на системата към този период 2009-2010-2011. Сега има ли много корупция в системата? Вярваше обществото около 55 до 60%. Сега не вярва в институциите. Да. А има ли много корупция, когато говорим за вътрешното ведомство по високите етажи? Нека да дам само няколко примера. Ние знаем, че през последните 2 години основният дебат се води Турски поток,
злоупотребите с тези 3 милиарда лева на българския данъкоплатец, Държавната консолидационна компания, злоупотребите и възлагането на дейности, които са свързани с заобикаляне на Закона за обществените поръчки. Ние знаем с инхаус процедурите, които бяха с торбите, които се изнасяха, поне това, което изнасяше като данни бившия вътрешен министър Бойко Рашков, да сте видяли някъде да има някакво разследване и да е влязло нещо в съдебна фаза. Това, което се случва с Барселона Гейт, виждате какъв дебат се води в прокуратурата. Самия факт, делото е дадено на нов прокурор. Самия факт, че заместник главен прокурор в един период преди 2 месеца казваше, че има страх от главния прокурор и му беше сложена служебна охрана. Ние виждаме, че в момента в публичното пространство излиза информация за това, че политици се охраняват. Представете си в каква ситуация, в каква среда живеем, а какво означава за обикновените хора. Защото имало руски заплахи срещу тях. Затова се охраняват. Единствено Кирил Петков си призна за охраната от НСО. Генерал Атанасов не отговори. Христо Иванов каза, че не използва която излиза в медиите охрана. И смятам, че това вече е проблем за сигурността на обществото, за сигурността на населените места и точно за това трябва да имаме активно гражданско общество и активна избирателна активност, за да може действително да има промяна, а не това, което ни се предложи преди година-две, защото знаехме, че имаше модела Борисов и в един момент всичко стана едно и статуквото вече стана много по-силно. А то го нямало вече модела Борисов, това каза Лена Бориславова. Те го били премахнали. Вече не бил съществувал този модел. Ами всички станаха част от този модел. Защото в момента пак се връщам на тези разкрития, за които говореше самият Кирил Петков. За Държавната консолидационна компания. Някой разбрали какво се случва с разследванията по знакови дела като КТБ. Някой разбрали какво се случва с тези кюлчета и пачки. Някой разбрали какво се случва с торбите, които бяха изнасени от банките и се движеха незнайно къде. Това според вас, когато няма резултат, какво е усещането в обществото? И то това генерира вече корупционният елемент и на по-ниските нива, защото виждаме, че ежедневно се сблъскваме с случаи, които вече излизат в публичното пространство. Добре, какво стои за тази сглобка, че станаха едно? Вие така казахте. Те вече са едно. Имаше 3 основни приоритета на това правителство. Това е Шенген, еврозоната и Украйна. И ако сложим и бюджета, стават 4. Това, което се направи, бюджетът е приет. Еврозоната няма да бъде факт, доколкото разбираме поне в предстоящите 2-3 години. Шенген имаме вече отново потвърдени резерви за дигане на ветото от Нидерландия и от Австрия, което означава, че в момента единственият интерес е предстоящите... По-скоро не за октомври. Основният проблем и основните желания са усвояването на средствата по плана за възстановяване и устойчивост и европейските средства. Говорим за милиарди, които ще влязат в страната и ако няма прозрачност и ако няма правораздаване и няма адекватни действия от страна на институциите, единственият светъл лъч, на който разчитаме, това е Европейската прокуратура за разследванията, които в момента те работят на стойност, доколкото разбрахме, над 500 милиона евро, което представете си за какви корупционни схеми и какви случаи разследва Европейската прокуратура, като това е в правомощията на националните институции и Европейската прокуратура трябва само да подпомага това, което прави българската. И вас ще ви питам, битката за София ще бъде ли тежка? Когато говорим за местните избори. За мен това, което наблюдавам през последните... И очакваме и кандидатът на ГЕРБ. Това, което наблюдавам през последните няколко дни, основният фокус е Моча. Паметника на Съветската армия. Какво ще се случи с него? Чухте, господин Трайков, няма как да се ангажират с времеви срок, кога ще бъде премахнат. Точно за това смятам, че всички политически формации, кандидати и общински съветници трябва да декларират какво е тяхното отношение по този казус. Но преди всичко би ги призовал да се фокусират върху програмите управленски, които трябва да дебатират пред обществото, защото в Люлин, в Младост, в Обеля и във всичките останали населени места хората се интересуват дали ще се подобри средата за живот, дали ще има по-добра инфраструктура, дали ще има по-добра транспортна схема, за да може действително да се обслужват гражданите и данъкоплатците на София. Към този момент не виждаме нищо смислено и това, което е много важно и което ще става все по-силен и силен акцент, това е сигурността в столицата и сигурността в страната. Аз съм убеден, че това трябва да бъде водещият елемент в предстоящите местни избори, защото силна местна власт и силни български институции минава през сигурността
и гарантиране сигурността на българските граждани. ГЕРБ кои градове според вас ще загуби? София ще я загуби ли? И разцепва ли се в София? София ще я загубят. Независимо от това, кой ще е кандидатът на... Говори се за Росен Желязков. Двама са кандидатите, които се спрягат. Георги Георгиев и Росен Желязков. По всяка вероятност може би ще се заложи на Росен Желязков, защото все пак има по-голяма разпознаваемост и познава проблемите на София. Но аз съм убеден, че София няма да бъде спечелена от ГЕРБ поради модела и тази непрозрачност, която наблюдавахме през последните години. Тук вече обществото трябва да си даде окончателната оценка, но за мен Варна и Пловдив са ключовите градове, в които трябва също да се търси някаква промяна. Това, което наблюдавам във Варна, поне от разговори, които водя с хора, които познавам, всичките са изключително омерзени, огорчени от това, че кметът на Варна, Иван Портних, не е кмета. Там има други фигури, това сте го казвали и които преди. Има икономически интереси и доколкото знам, Борисов вече е дал на концесия Варна на една известна емблематична фигура Дидо Дънката. Това е което се пише и това, което се говори в публичното информационно пространство. Така че от тази гледна точка варненци трябва да направят правилният цивилизован избор и да изберат този, който действително ще защитава тяхните интереси. Аз съм убеден, че варненци са достатъчно активни и няма да допуснат това да продължава с тази заблуда пред човек. Пловдив? Пловдив, мисля, че в момента е доста интересно, защото все още няма изявени лидери и фактори, които ще бъдат в тази кампания. Предстои да има една тежка кампания, защото ГЕРБ се отрекоха от сега действащия кмет, който те издигнаха. Отрекоха си от старият кмет Иван Тотев. Така че в тази посока ще има много интриги, които ще бъдат в Пловдив. А Бургас ще остане ли на ГЕРБ? Бургас, аз смятам, че Митко Николов поне към настоящия момент стои достатъчно добре, но винаги са възможни и изненади, защото и в най-сигурните места винаги се предполага, че може да има. Там има разнобой между Продължаваме промяната и Демократична България, но в Бургас не няма да има кмет в Видин, няма да има кмет в Русе, няма да има кмет в Благоевград, няма да има кмет в Перник, защото те вече заявиха подкрепата си за кандидата на БСП, който предишния мандат беше издигнат. В Пазарджик също предполагам, че ще има интересна интрига. В Разград също ще има много интересна интрига, но тук вече въпрос е дали местните хора, които са в център дясно политическото пространство, ще приемат обидата, която им нанесоха с назначаването на областния управител, защото поне в това, което четохме, той е с доста лоша репутация и всички знаят, че това е някаква договорка, която беше направена между ПП и ГЕРБ и всъщност хората вече са отчаяни от това, което се наблюдава в политически план. И на финала на нашия разговор, задържаните за шпионаж българи в Лондон. Видяхме, че и прокуратурата ги разследва. Марин Райков малко по-късно каза, че всъщност посолството ни в Лондон не е било информирано за тези въпросни 3 българи и на този етап повече информация не може да бъде дадена. За мен това е още един знак, че нашите партньори не разчитат на българската страна за споделянето на значима информация, свързана с шпионаж и то свързано за Русия. Не сме надежден партньор ли? Това ли казвате? По този начин ни разчитат ли? Защото, доколкото разбирам, тези лица са задържани преди няколко месеца. Няма абсолютно никаква информация. Вие виждате, че в момента и в Германия по друг случай, който е свързан с кол-център за финансови злоупотреби, също българската страна не е в течение. И точно затова казвам, че ние загубихме авторитета. И това, което направих като министър на вътрешните работа, първата работа е да увеличим информационният обмен с европейските ни партньори и нашите стратегически партньори от САЩ, защото мога да кажа, че Европол отчетоха 274% на първите 6 месеца на първата година от управлението и имахме значими резултати. Нека да припомня за операция Шок, нека да припомня с италианските власти за информация, която беше за Ивелин Банев Брендо, които бяха от 15 до 20 тона кокаин годишно. Не смятайте, че това нещо е прекратено като дейност на криминалния контингент и нека да припомня, че 2012 година на територията на страната съвместно с нашите партньори бяха задържани 16 тона хашиш, предназначени за Нидерландия и за Белгия, но всичко това вече е един добър спомен, който можем да си го припомняме, но за голямо съжаление си припомняме спомените за криминалните хроники от началото на прехода. Да се връщаме в тези години, така да завършим. Години. Благодаря ви аз. И аз ви благодаря за този разговор. Цветан Цветанов, преден Тонер. Сега следват реклами и ви останете с нас.